Астероидите принадлежат на групата на малките тела в Слънчевата система. Изключително интересни и важни за нас, за всички хора, за човешката цивилизация, обекти в Слънчевата система. Между Марс и Юпитер се намира основния пояс, където се движат те, и всъщност много от тях представляват материята, от която се е създала нашата Слънчева система. В бъдеще цялата човешка минна индустрия ще бъде изнесена в астероидния пояс. Те са неизчерпаем източник на всички ресурси, които са необходими за развитието на човешката цивилизация. Някои от тях са въглеродни, като астероида Бену. Представете си един огромен, красив диамант, обикаля около Слънцето. Други са железни, други силикатни, и във всички от тях можем да намерим цялата Менделеева таблица. Това, което ни е необходимо на нас, хората. Така че в близко бъдеще космическите агенции ще реализират полети до тях с цел да бъдат използвани те, да се извличат ресурси, които ние тук на Земята да използваме за развитието на нашата индустрия и, разбира се, за развитието на космическата индустрия. Астероидите и кометите, тези малки прекрасни тела в Слънчевата система, могат да ни бъдат много, много полезни.